Здрасти, YouTube. Днеска искам да кажа, че има много хакери в този Snow Pip или какво беше. Нали тъй? Мгм. И днеска съм с кабелите Кабелите. и ме убиват като котки. Като котка съм. Много малко FPS съм, защото сервер е лагав и компа ми не става много. И не мога да спринта. Какъв този Искам да е? докладвам за много хакери просто. И тези Снимай, админ да снимай, се снимай. хванат малко в ръка. Мерси, мерси. Направо супер. Например, имаше един ксакаш оня. Коди. Коди с ръка, тоя букликус. Той би всички наред в гръб, както и да са. Ела в дупката и снимай, бе. Виж, просто не Ай, става. ще ме биш, де. Бахче, Коди той хаква. Коди той хаква, бе. Кажи здрасти там, чао на YouTube. Ете, YouTube, айде да... Идвай да снимаш. Ние тим. Окей. Не съм ти.